Първи тест на центрофугата, направен с бор машина е опром лойч. Да дам блат плодникови има в барабана и магазин. Сега след малко ще потече мега, защото много е изценен, докато разпечатах на другите пити да я заредиме. Колега, мога да снимаш тук как се работи, малко място за реклама, Арианка, Свинска пастърма, да върви работата, иначе не става. Вчера с тази бор машина са извадени около 200 кг. Мете, тук мога да снима колегата. Отвънка има едно голче пълно с пити, сваляме по малко, защото ето го тъмен е меда. Според нас двамата е някаква ливада, но точно не мога да се каже. Е, това е въпросното димерче, което регулирано ще стана бор машината. В предишните клипове може би сме ги споменали тези неща с малко повече детайли. Това е. Вчера сам съм извадил аз около 200 кг. Днес колегата гледа, пиеме по бирачка и ни помага. Направим едно клипче за приятелите. Да си сварят часовниците, да не мъчат родителици на по 70 минути и въртат се турбуните, защото аз бях така до преди 10 дена. И не ми говореха по 20 след това. Е, да пожелаваме успех на колегите. Успешна година и до година пак.